Добро утро, приятели! Ден 2 от месец на целите. Отново цяла сутрин решавам листовки, добре вървя. И ето тук сега съм си сипала пак крем супа и едно чайче, защото боли ме гърлото, хора. Боли ме, кихам постоянно, разболявам се нещо отново и сега ще си вземам това и ще видим какво ще правя. Ще се гримирам, защото след малко излизам. Хайде сега ще изтрия пърха тук на нощното шкафче и на бюрото. Хора, тук съм нацапала с нещо лилаво, което реално не се вижда много, обаче не знам от какво е и много трудно се чисти. Не знам. Захващам се с бюрото, но първо винаги си чиста огледалото, защото много бързо се цапа, когато се гримирам и няма как. Време да ям пилесориз, защото вече съм много гладна, стана 4:30. Аз се обличам, откъде обувам и отивам на Канго. И после след Кангото ще ходя с мама до Лидъла и малко ще се поразходим, така че като стигна там ще ви снимам. Стигнах вече на Кангото и след малко започваме тренировка. 1 час по-късно приключих, получи се супер тренировка. Приятели, свърших Канго и сега отивам до Лидъл с мама. Мама, кажи здрасти. Здрасти. И такова, и сега отиваме до Лидъл малко да се разходим и да си вземем нещо. Лидъл сме и сега сме при чипсовете. Взехме тези неща. Имам за играчи. И днес мисля една салата да ям, защото взехме рукола и там домати. Сега краставици на град ще вземем. Приятели, напазарувахме с мама и отиваме, може би малко да се поразходим и се прибираме после. Схождаме се, направихме доста крачки и сега отиваме към Т-маркет да вземем от там нещо. Влязахме в Т-маркет и не знам какво ще вземем. Сега ще видя и ще ви снимам ако вземем нещо. Най-сетни хора се прибрахме и умираме от студ. Другото, хора, добре вървим с калориите. За сега тук значи ходили сме 2 часа и сме изгорели ето толкова калории. А пък от Кангото мисля, че е около 600 калории изгорени. Приятели, сега си правя салата. Сложила съм тук рукола. Сега ще нарежа един домат и от краставицата, която взех и ще видя още какво ще сложа. Салатката ми е готова напълно и сега ще хапна. И хора, много добре днеска, калории, всичко от топа, буквално. И сега след малко ще ви снимам, ако нещо друго правя. Приятели, в леглото съм и пия чай, защото умирам от студ. Буквално съм се ловила тук с одеяла и органи и всичко. И сега ще си изпия чайчето. Трих си гирма и сега ще гледам клубато я най-сетне. Така че казвам ви лека нощ и утре ще се видим за ден 3.